Може да са останали с впечатленията, че съм престанал да имам доверие в фармацевтичната промишленост и в много по-голяма степен да съм се ориентирал към психологията. Има нещо вярно в това, разбира се. То не е целено помишлено. Просто такова беше стечение на обстоятелствата. Ще говорим за темперамента. Ще се опитаме да видим, що за феномен е това. Ако искате, тъй като аз в рамките на известно време ще бъда пред вас, имате възможността да прецените какъв темперамент съм аз. Аз ви обещавам, че няма да ви оценявам като това какъв темперамент сте, но по отношение на мен бихте могли да изразите позиция. Та така, когато говорим за темперамента, трябва да кажем, че това е едно понятие, което е с много голяма древност. И във всичкото това време, сякаш то се запазва, ще видите, че има и други идеи, други понятия, които се появяват и редно с понятието темперамент съществуват. Но като цяло, това, което се е установило и успяло да се наложи, е темперамент. Всичко друго, сякаш ни помага да разберем това. Но, както всяко едно понятие, темперамента е понятие и ние с вас трябва да се опитаме да го изпълним със смисъл. И то смисъл, който да има значение за нас. Доколкото е възможно да ни бъде полезна идеята, която е вложена в него. Разбира се, това най-вече на практика се случва, когато евентуално можем да направим различни тестове, с които да видим какъв темперамент сме. Но днес ще се ограничим с по-теоретичната част. И, както казах, темперамента е нещо, което идва от древността, като понятие. Може би в най-голяма степен го свързваме с Хипократ. А всъщност Хипократ ни е по-популярен с медицината. Но знаете, в древността, тези, които са се занимавали с медицина, всъщност са били философи. Те са се занимавали до толкова, доколкото това е било така като отделен дял и с психология. Та от Хипократ се правят сякаш опитите с това да се обясни, що е това темперамент. Как да го разбираме? То какво отношение има към нас? И затова само ще започнем от тук, че понятието вероятно идва много преди него, но той е допринесъл за това то да се установи и неговият авторитет до голяма степен, го е направил темперамента или по-скоро понятието, идеята темперамент, да посъществува и днес. Когато става въпрос за темперамент, ние се опитваме в самото начало да разберем какво е това. И това е един малък опит, това е един цитат, който се опитва да ни опише, що е това темперамент, що е това като феномен. И спокойно можем да кажем, че той е психичен или по-скоро психологичен феномен, явление. И то има пряко отношение към психиката. Междувременно, ще се опитам да кореспондирам с вас до толкова, доколкото вие бихте приели това. Като чуете психика, психично, какво ви хрумва? Психика, психично. Душевно. Душевно. Чувство. Темперамента има отношение към психиката. Той е, как да кажа, психичен феномен. От една страна, той е, както виждаме, преплетен с едно друго понятие, на което ще се спрем, висша нервна дейност. Той е много по-ново. А от друга страна, той, макар и да не искаме, до голяма степен вътрешно детерминира или обославя всички психични процеси, които се случват при нас. Няма как да подминем идеята за темперамента. Няма как да го игнорираме,
защото то е там, съществува, каквото и да е то, и то влияе във всеки един момент от нашия живот. Затова явно хората са счели, че то е нещо изключително важно. Какво ще направим днес? Съвсем набързо. Ще разгледаме висшата нервна дейност съвсем набързо. Ще видим типовете висша нервна дейност. Ще направим една бърза характеристика на темперамента като феномен. Ще видим различни класификации. Това ще ни помогне да видим как хората по различен начин са се опитали да обяснят, що е това темперамент. Ще погледнем видовете темперамент и ще направим една бърза връзка с типовете висша нервна дейност. Имате ли против по този начин да протече нашата среща? Добре. Когато говорим за висша нервна дейност, когато говорим за психология като наука, тя започва да съществува от един момент нататък. И може би един от пионерите, не най-големият пионер, но един от пионерите, това е Иван Павлов, който започва с експерименти с кучета и това го учим в училище много рано. Но какво установява и каква е връзката с темперамента? То установява, че когато се занимава с кучетата, когато се опитва да ги дресира, да ги обучава, има едни кучета, които лесно се поддават, лесно учат и после много трайно във времето запомнят това, което са научили, а пък има едни кучета, които постоянно им се занимаваш и нищо не учат и много за кратко време го залупват. Имате ли всъщност животни? Аз преди имах куче, а сега имам коте. И аз си мислех, че ще успея да култивирам това коте, което дойде в къщи съвсем неочаквано, но със всеки изминат ден разбирам, че котето ме култивира. Защото то не се поддава, то не се учи. Просто не се учи. Или аз не мога, или просто то не се учи. Моето коте е от тези кучета на Павлов, които не се поддават на обучение. И той започва да разсъждава в тази посока. Защо? Защо едно животно се поддава, а друго не? И неговите разсъждения тръгват от тук. И после, разбира се, като погледнем при хората, май нещата имат подобна характеристика. Има едни хора, които лесно учат, мотивирани са, възприемат, дълго време помнят, а има хора, които много трудно научават и това, което с изключителен труд са го научили, го загубват много бързо. И той се опитва да обясни това през експериментите, които прави с кучетата и се опитва да прехвърли това нещо, разбира се, и към хората. Характеристиките на висшата нервна дейност, това е понятие, което идва от него. Сега ще ги погледнем. Разбира се, през тях спокойно може да мислите за темперамента, защото те се приплитат. Когато говорим за темперамента с цялата условност, във всички случаи трябва да можем да я видим и в понятието висша нервна дейност. И сега вижте характеристиките на така наречената висша нервна дейност. Това е съкращение. Първото нещо е подвижност. Подвижността работи по скалата бързо-бавно. Какво означава един човек да е с подвижна психика? С бърза психика. Има хора, които много бързо отреагират, много бързо възприемат, много бързо отреагират. Има хора, които имат нужда от повече време. И виждаме, че първият показател, който всъщност Павлов подчертава, е точно подвижността и тя е пряко свързана с скоростта, с която протичат нервните процеси. Това в голяма степен е генетично обосновано. Не означава, че ние нямаме абсолютно никакъв контрол върху това, но нямаме много, кой знае какъв голям контрол. Така че ако ние сме с психичен, подвижен тип, висша нервна дейност, при всички случаи ние ще мислим бързо. Ще действаме бързо, ще възприемаме бързо. Но сега искам да видим как плюсовете
имат и своите минуси, но по-нататък ще ги подредим. Всеки един от вас би могъл да си помисли за себе си, освен да преценява с какъв темперамент съм, ако разбира се, имате желание, да мислите и за себе си. Първият показател, както казахме, е подвижност. Вижте сега, вторият показател. Сила. Ако първият работи по скалата бързо-бавно, и разбира се, всеки един от нас се разполага някъде тук по скалата, някой от нас да е много, може да е много бърз, някой може да е много бавен в скоростта на протичане на нервните, на психичните процеси, някой може да е някъде тук по средата. Това е една скала. Но има и една друга скала, която се прибавя към подвижността. Това е скалата на силата. Способността на нервната система да издържа насилно и продължително натоварване. Има хора, които носят много, които издържат на натоварване, на провокации. А има хора, които, напротив, много бързо се изморяват и в този смисъл проявяват бързо слабост. Така че към подвижността прибавяме един друг показател, който е характерен за, Павлов казва, за висшата нервна дейност, но ние можем да кажем за нашата психика. От нас зависи къде се виждаме, колко бързи или колко бавни сме в нашите психични реакции, колко силни сме, колко ни е силата да понасяме натоварване, напрежение, провокации. И към това добавяме още един показател. Ето, той е малко по-динамичен. Динамика, съотношението между балансираността на процесите на възбуждане и задържане. Тоест, ние всички, освен че имаме определена подвижност, имаме определена сила, имаме определена балансираност. Лесно възбудими сме, или пък някои от нас имат способността да задържат възбудимостта. В психичен смисъл говоря, но то оказва влияние и върху цялостното поведение. Така че, когато говорим за висша нервна дейност и в отгледна точка на темата ни за темперамент, трябва да мислим през тези три категории. Ще видите после, когато отидем при темперамента, категориите стават малко повече и затова е сложно да се определи нещо категорично през понятието темперамент. Какви са типовете висша нервна дейност? В резултат на тези три показателя – подвижност, сила, динамика, според Павлов, типовете висша нервна дейност основно се делят на две – силен и слаб. Спирам от тук, за да можем да го осмислим. Тоест, аз съм или силен, или слаб. Добре ли е това? Не ли добре? Продължаваме. Силният тип може да бъде, вижте сега, включваме един друг показател. Те са свързани с трите характеристики, които разгледаме. Силният може да бъде силен, уравновесен, бърз. Помислете си къде сте вие. Силен, уравновесен, бърз. Някои го свързват с сангвиника. Но това жълтото е само за така по-голяма яснота. Не, спокойно може да не го виждате. Не. Второ, вижте сега, силен, неуравновесен, бърз. Силен, уравновесен, бавен. И ето тук
ми се появява слабия тип. Слаб, неуравновесен, бавен. Тоест, тези три характеристики, които ги погледнахме през погледа на Павлов, всъщност виждате как съвсем грубо разпределя сякаш хората на четири основни групи. Три от тях се водят силни, а един се води слаб. Искам само още сега да направим оговорката, че понятие като слаб и като силен не ги разглеждайте като положителни или отрицателни. По-скоро ги разглеждайте като неутрални. Понякога слабостта може да е сила, зависи по какъв начин тя е съотнесена в начина ни, по който мислим и начина, по който реагираме. Така че не е задължително да си силен, а за да си на мястото си и за да си функционален. Така че обикновено, нали, ако приемем, че силата е нещо добро, всички ще искаме да се видим ето тук някъде. Никой няма да иска да е слаб. Но всяка една характеристика, всеки един тип си има своето положително място. Сега, съвсем набързо, искам да видите колко сложно го е направил Павлов и преминаваме към темперамента. Ще отворя цялата таблица. Според Павлов има 16 вида типове висша нервна дейност. Вие си мислите, че са 4. Те са 16. И виждате колко сложно е. Ето сила, слабост, бързина, бавност, уравновесеност, неуравновесеност. Това са трите характеристики, които той разработва. Разбира се, уравновесен, неуравновесен, междинен. И тук има плюсове и минуси, с които можем да подчертаем силата или слабостта. И в резултат от тези множество комбинации, според Павлов, се очертават 16 комбинации, които не е необходимо дори да ги поглеждате, да знаете, че психолозите са се опитвали как ли не да обяснят това нещо, що е това темперамент. Макар че говорим за висша нервна дейност, ще видите, че те кореспондират много една с друга. И всеки един от нас се намира някъде тук, в тази скала, без да имам претенцията, че това е абсолютно точно. Това е един опит да се види сложността и многото комбинации от иначе три базисни характеристики. Скалата сила, слабост, бързина, бавност, уравновесеност, неуравновесеност. И ето вижте как тук някой се е опитал да подреди темпераментите. Аз забравих, че трябва да. Какво е темперамента, ако изобщо можем да го дефинираме? Съвкупност от индивидуални свойства при човека, проистичащи от, ето тук, особеностите и спецификата на протичане на психичните процеси в него. Това определение може да го даде всеки. То няма претенцията, че е някакво уникално определение. Съвкупност или набор от индивидуални свойства при нас, хората, психични свойства, които проистичат от особеностите и от спецификата на начина, по който протичат психичните процеси в нас. Когато си дадем сметка, че човекът в голяма или в по-малка степен е трудно разгадаем, е много трудно да се опише как функционира психиката. Ние можем да съдим, както Павлов съди, от експериментите с кучета или пък от наблюденията, които по-късно са възможни да се направят върху нас хората. Ето сега аз, така да се каже, съм застанал пред вас, за да бъда наблюдаван. И евентуално по този начин хората са се опитали да обяснят какво е това темперамент. Какви са свойствата на темперамента? Първото свойство е сензитивност. Чувствителност. Има хора, които са много чувствителни. Каква е най-малкият праг на чувствителност, за да предизвика в нас определена реакция? За да отчетем дразнителя или това, което идва отвън.
Има хора, които много лесно отреагират на стимули. Има хора, които много по-трудно отреагират на стимули. А има някои от нас, които буквално трябва да ги разтърсиш, за да отреагират на стимули. Така че, първата характеристика, която има за цел да ни помогне да разберем какво е темперамента, това е сензитивност. Най-малката сила на външни въздействия. Сензитивен, чувствителен. Когато сме с висока сензитивност, означава, че сме с висока чувствителност. Към това прибавяме един друг показател. Реактивност. Ще има и показател активност. Каква е разликата между активност и реактивност? Това са малко по-технически понятия, но се надявам да ги разберем. В каква степен индивидът реагира емоционално на стимула? Ние може да сме сензитивни, ние може да сме чувствителни, но да имаме ресурс в себе си, да имаме сила в себе си да овладеем този стимул. Това да овладееш провокацията не означава, че не си сензитивен, че не си чувствителен. Може да си с висока чувствителност, но с ниска реактивност. Да можеш да контролираш чувствителността. Разбирате ли как стават вече два показателя? Да си реактивен означава да отговаряш, подчертавам, емоционално, необмислено, спонтанно на стимулите. Така че сред нас има хора, които са с висока сензитивност и има хора с висока реактивност. А има хора с висока сензитивност и с по-ниска реактивност. Вероятно, има хора и с по-ниска сензитивност, по-ниско чувствителни към стимули, към провокации и пак с висока реактивност. Към тези три показателя включваме и показателя активност. Сега искам да ги погледнем. Чувствителност, емоционален или спонтанен, необмислен в такъв смисъл, отговор на провокация, на стимул. Какво означава да си активен? То е почти същото, само че без ред отпред. Нали така? Нали го виждаме? Ето тук имаме активност, само че имаме едно ре отпред. Което означава, че по-скоро характеристиката реактивност говори за отговора, който ние правим. И то емоционалният отговор. Да си активен означава да си чувствителен, но отговорът ти да е обмислен, да е съобразен с някакъв вид вътрешни стимули, принципи, убеждения. И от тук произтича, ако сте го срещали в литературата, реактивно поведение и проактивно поведение. Проактивно. То активното поведение е поведение, свързано с някакъв принцип, някакво убеждение, което контролира емоцията и което прави човекът способен, макар и да е високо сензитивен, да е по-ниско реактивен и в този смисъл активен или проактивен. Проактивността е едно полезно, не деструктивно, както често пъти реактивността е деструктивно действащо поведение, а конструктивно. Да си реактивен означава да си конструктивен. Сега, когато мислим за темперамента, и после ще видим как това нещо можем да го видим вече в себе си, освен че се появява идеята чувствителност, сензитивност, реактивност и активност, се появява и скалата реактивност-активност. Къде сме ние тук някъде? Това са отношения. Много важно е при нас, защото при нас при всички случаи ще има и някакъв вид
реактивност и някакъв вид активност. Къде обаче при нас е доминацията? Дали сме по-скоро активни или сме по-скоро реактивни? Тоест не просто тези две характеристики отделени една от друга, а тези две са характеристики в съотношение ги гледаме вече. Кое по-скоро е при нас? И още нещо. Какво искаме при нас да бъде? Защото темпераментът е една гъвкава конструкция, която до голяма степен би могла да подлежи на контрол. И поглеждайки през тези различни гледни точки, се опитваме да видим какво се случва с нас. Ето тук се включва още едно. Това е така нареченият темп на реакциите. За него съдим, както беше при висшата нервна дейност, по скоростта на протичане на психичните процеси. Темп. Има хора, които, ето сега ще ви дам пример, говорят с голяма енергия, с голяма скорост, говорят високо, силно, въздействащо. Има хора, които не се чуват. И когато им кажеш малко по-високо говори, той започва по-тихо да говори. Ама не го прави нарочно. Просто такава е спецификата. Темпа на реакция е такъв при тях. Не означава, че те могат да си останат такива и не могат да се променят, но означава, че поне на първо време изхождаме от една такава основа. И към темпа на реакцията прибавяме още нещо, за да стане достатъчно сложно. Характеристиката пластичност, ригидност. Какво означава това? Това означава, че има едни хора, които като ги поставиш в трудна ситуация, почти невъзможна ситуация, те винаги намират изход. Те намират гъвкави решения, пластичност, гъвкавост. Докато има едни хора, които ги поставиш в екстремна ситуация, и колкото е по-екстремната ситуация, те повече се вдървяват и повече не им идва никаква идея. Така че пластичността е способността да си гъвкав, да преценяваш, да вземаш решение в ход. Да си ригиден означава да се изплашиш по някакъв начин, да нямаш ресурса да мислиш в екстремна ситуация. Това е един опит да се опише през различните понятия, що е онова темперамент. Отново да погледнем. Чувствителност, реактивност, способността да реагираме на стимулите, активност да реагираме обмислено и конструктивно. Как тези две характеристики се съотнасят в нашата психика? По-скоро към реактивността ли клоним или към активността? Темпа на реакциите, това е силата на психичните процеси, голямата амплитуда при някои хора, знаете, и малката амплитуда при други хора. И в крайна сметка способността да вземаме решение в екстремни, необмислени ситуации или пък, когато попаднем в такъв момент, загубваме контрол и се чувстваме не на мястото си. През всичкото време изследователите на темперамента са се опитвали да го свържат с какво ли не. Първият опит, който прави Хипократ, е опита да гледа на темперамента през телесните течности, такива каквито са ги разбирали тогава. И според Хипократ, той така ги подрежда. Вижте, през всяка една телесна течност, казвам, така са разбирали нещата тогава. Сангвиникът е свързан с кръвта, като телесна течност. Холерикът е свързан с жлъчката. Меланхоликът с черната жлъчка. И флегматикът с лимфата. Флегма е лимфа. Така Хипократ се е опитвал да обясни. И при сангвиника доминира влиянието на кръвта. При холерика доминира влиянието на жлъчката. При меланхолика на черната жлъчка. Оттам е и меланхолия, което е едно тежко депресивно състояние. И флегматика всъщност е доминиран от лимфата. Така в
6 век преди Христа са се опитвали да обяснят това нещо, което в момента се опитаме по някакъв начин да изясним. И вижте как винаги, ще показваме различни профили, винаги са се опитвали чрез начина, по който изразява физиономията, да се обяснява как изглежда един определен човек. Ето как изглежда сангвиникът, вижте как изглежда холерикът, вижте как изглежда меланхоликът. Така са ги разглеждали и вижте как изглежда флегматикът. Това е много древна фреска. Вижте колко просто е решил да го направи Густав Юнг. Густав Юнг е казал, хората, ако изхождаме от темперамента, се делят на две групи. Много сложно е да са 4, а пък ако минем през Павел 16, има два типа. Екстроверт и интроверт. Точка. Вижте колко простичко е нещо. Не, че тези характеристики, които сме ги разглеждали, не ги откриваме тук. Защото до това се достига през експеримента. Но Юнг казва, това е достатъчно. Има едни хора, които са отворени навън, има едни хора, които са отворени навътре. Екстроверта е отворен за света, той има нужда от контакти, има нужда да общува, да разговаря, т.е. с по-висок темп. Има едни хора, които са по-затворени. В никой случай обаче, пак искам да подчертая, че не трябва да разглеждаме тези два темперамента през и Юнг, като единия по-добър от другите. И в никой случай, когато говорим за темперамент, не трябва да ги разглеждаме като чисти характеристики. Ние говорим за основни темпераменти, но при нас хората нещата са доста по-сложни, както видяхме. Какво се случва при ето този човек, Кречмер? Той прави също един опит да обясни какво се случва и как действа темперамента. И какво прави той? Той наблюдава хората и установява, че има едни хора, които са ниски на ръст, по-пълнички. Има едни хора, рождение говоря. Има едни хора, които са средни на ръст, едни такива по-мускулисти, с изразена мускулатура. Няма значение как се хранят, как живеят, а се са мускулисти. Пък има едни други хора, които са по-масивни, по-масивни кости, с повече плът върху себе си, така да кажа. И той се опитва през тези няколко идеи да обясни темперамента. Разбирате ли? Хипократ през телесните течности, през физиологията. При Юнг видяхме, той е много изчистен в този смисъл. При Кречмер той ги обособява в 4 вида, ето представя ги, но те са през телесната структура, през костната структура, през метаболизма. И той казва, примерно, пептичният тип е нисък и пълен, със склонност към екстроверсия и дори, понеже той наблюдава и психични заболявания, със склонност към депресивни разстройства. Така е казал той. Астеничният тип е слаб, деликатен, със склонност към интроверсия, дезориентация и дори шизофрения. Опити да опише типовете. Атлетичният вид е широкоплестен, мускулест, атлетичен и в крайна сметка диспластичният е смесен тип. Казахме, това са различните характеристики. Уилям Шелдън прави нещо друго. Той ги разделя на 3. Ендоморф, екзоморф и мезоморф. Какво всъщност използва той? Той използва, ето сега, например, свързва с различни органи в организма. Друг опит да опише това, което всъщност ние наричаме темперамент. И той казва, ендоморфният тип
представлява един човек с меко закръвено тяло, без мускулен релеф, тяло, в което вътрешните органи и храносмилателната система заемат важно място. Следващият ектоморфния. Той казва деликатен и крехък, с неизразена мускулатура, относително дълги краници. У него пропорционално на телесната маса, мозъкът и централната нервна система са значителни и в известен смисъл имат заедно с кожата склонност да преобладават така. И другият тип. Ето, сега погледнете как изглеждат според него типовете. И виждате, ако някой се напъни от нас, вероятно ще се разпознае някъде. Но това е един опит да се обясни. Ако това не ви харесва, това в рамките на шегата, ще ви дам още една схема, която надявам се на някого да харесва. Той схожда от тази генетичност. Вижте, това са хора, които са се занимавали с бодибилдинг или както и да го наречем там. Но всички сме виждали как има едни хора с много тънки кости и както и да тренират, те изглеждат по определен начин. Има едни хора, които и нищо да не правят, изглеждат масивни. А има едни хора, значително по-масивни. И той през тези характеристики се опитва да опише темперамент. Така. Съвсем набързо. Според вас, кой темперамент трябва да е този? Защо? Добре, сангвиниците са ухилени, разбира. Какво друго знаем за сангвиника? Черния е свързан с кръвта. Добре, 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 добре. Вижте каква връзка. Каква връзка, добре, чудесно. Така. Какво още откриваме? Ухилеността с какво е свързана? С много интензивни мимики, с лицева експресия. Най-експресивният темперамент, през усмивката, подчертаваме нали това, е сангвиникът. Не ми казвайте дали има тук сангвиник, със сигурност има. Но не знам дали сте се усещали, някой път сте, примерно, на някаква среща или на работа, понякога е приятно прекарано време, понякога не толкова. Установявате, че ви боли главата. И се питате от какво ме боли главата. И в един момент се давате сметка, че ви боли, защото лицевите мускули са се уморили. Случвало ли се някога да ви боли глава, защото много сте се усмихвали, да? Да. Какво правите в такъв момент? Да. Добре. Но може би едно от нещата, което действа при мен, казвам си, че по-малко интензивно ще ги използвам. Защото то става естествено. Те просто си правят нещо мускулите там, обаче се уморяват. И започвам да усещам болка в главата, но виждам, че болката не е свързана с главата ми толкова. Не съм се уморил в главата, ами с нещо на главата съм се уморил. Сангвиникът, вижте сега през различните характеристики. Силен, уравновесен, подвижен. Силен, уравновесен, подвижен. Какво още откриваме? Повишена сензитивност. Чувствителен. Чувствителен, но уравновесен. Ето, това е комбинацията. Много енергичен, много работоспособен, лесно адаптираш се към различни среди. Нещо друго. Да, висока пластичност, това, което казахме. Каквито и ще условия да го поставиш, той намира решение. В момента говорим през идеалистични категории, нали? Никой не е абсолютен сангвиник. Да. Защото изглежда, да, супергерой. От американските филмчета.
дето летят, дето правят само добро, дето са само усмихнати и където и да ги поставиш, те винаги излизат от ситуация. Нещо такова е в идеални моменти, разбира се. А тук какво е вина? Гневен. Да? Кой е според вас този темперамент? С цялата условност, разбира се. Холерикът. Добре, ще видим. Значи, пак казах, че всичко условно и по някакъв начин като закачка, това би следвало наистина да е холерик. Какво откриваме тук сега? Вижте през различните категории. Силен, ясно. Относно уравновесен, неуравновесен, къде е? Неуравновесен. Инертен. Какво означава това? Вижте, реактивен. Реактивен и непластичен, ригиден. Холерикът в чистия му вид, когато се впрегне в каруцата, той дърпа каруцата. И макар, че в каруцата има много хора, които му казват спри и му дават аргументи, инертен какво означава като? Подхвани една посока, трудно спира. Искам после да видим обаче как всеки един от тези темпераменти има своето място в човешкото общество и в една организация. Защото не искам да останем с впечатление, че има някой лош темперамент, няма такъв. Всеки един от темпераментите в чистия им вид има своето задължително място и той е изключително нужен. Така, тук само исках нещо да подчертая. С висока реактивност, която преобладава над активността, т.е. той е по-емоционален, за разлика от сангвиника, който е по-проактивен, холерикът е по-реактивен. Той е често пъти необуздан, невъздържан, нетърпелив, избухлив и е готов да постигне целта си на всяка цена. После ще ми кажете защо е полезно това, понякога и кога. Тук кого откривам? Изморен, да. Има един такъв изморен темперамент. Винаги е изморен. И това е меланхоликът. Той се води слаб. Нали си спомняте според характеристиката на висша нервна дейност? Той се води слаб, но според характеристиката. Ще видите, че той има изключително място. Вижте сега. Болезнено чувствителен. Често пъти много раним. Мислете в една група, в една общност, дали е важно това. Може би оставя сам на себе си, понякога да считаме, че това е слабост. Но сега помислете, когато в една група има един отявлен холерик, един отявлен сангвиник, дали няма нужда от един меланхолик? Изключително нужна. Защото той е със слаба реактивност, за разлика от сангвиника, той е с доста обрана мимика и не губи главата от това, че се усмихва много. Да, вероятно други неща го болят и поради други причини. Но не заради мимиката и заради многото смях и така лицева експресия. Добре, ето го другият. Понякога той ми е най-симпатичен. Да, той е един такъв забавен, весел, балансиран. Между другото, с едно от най-големите чувства за хумор, и то с много дълбок хумор, е този темперамент. Ето тук откриваме, можем да открием много духовити хора. Вижте сега, силен, уравновесен, само че ригиден, трудно се променя, трудно се нагажда, трудно взема решение. Това му е проблема основния. Иначе е силен и уравновесен. Трудно бива размиван, защото често пъти е с много голямо чувство за хумор и никой не може да го конкурира.
И той с лекота може да каже, всяко смешно имаше в това. Но той е много духовит и много интересно. Когато той разказва смешки, не е смешен. В смисъл, лицето му не изразява смях, но ние се смеем. И това е много така добро качество. Ето сега ви поставям задача. Бихте ли открили, в коя от фигурките откриваме тези четири темперамента? Това е през азиатски поглед. Това е азиатски. Това ли е дясно? Добре. Това на мръщение, нали? Един е така, друг е така. Тук? Какво е това? Би трябвало това да е сангвиник, това холерик. Макар че това е въпрос на, нали разбирате. Но тази ведрост, тук имаме повече експресия, повече присъствие, повече задължаващо поведение. Докато тук не толкова ангажиращо поведение. Един опит, защото се счита, че в начина, по който ние изразяваме вътрешния живот, е пряко свързан и с културата, в която сме формирани. Примерно европейците по един начин реагират експресивно с лицето си, азиатците по друг начин. Дори в този смисъл, някои от емоциите азиатците не ги разпознават, ако нямат много контакти с нас. И примерно за нас да си весело означава да се кискаш. При тях не означава това. Има друг начин на изразяване на веселост. И понякога, когато културите не са се срещнали, това отдавна не се случва, но имаме чувството, че азиатците някак си са много обрани от към емоциите, сякаш не преживяват емоции. А това не е така. Това е по-скоро начинът, по който изразяват с лицето си, с лицевата реакция. И това наистина е един опит да се погледне на темпераментите през една по-източна лицева реакция. Сега, понеже вече се ориентирам към приключване и ако искате ще поговорим малко, ще зададем въпроси. Сега искам да представя една схема, за да видим къде стои темперамента в структурата на личността и в изграждането на аза. Тук понятието е психодинамика, но можем спокойно да го заменим с темперамент. Защото видяхме, че това е условно. Дали ще наречем тип висша нервна дейност, не казвам, че е абсолютно едно и също, но се припокриват. Те се проникват едно с друго. Дали ще наречем психодинамика, видяхме, говорихме за това, през тези различни характеристики, как работи психиката ни, какъв е нейният темп, по коя скала действаме, дали по скорост, бавност, или по сила, слабост, или по уравновесеност, неуравновесеност, но тези характеристики действат. Всъщност, ние придобиваме това по рождение. Психодинамичният тип или темперамента ни в този потенциал неразвит или пък развит някакси самостоятелно, го намираме, го откриваме по рождение. С други думи, ако ние искаме да сменим темперамента си, не можем. Можем само да балансираме този, който имаме и да го развием, той да функционира за нас и за хората по един полезен начин, проактивен начин. По-надолу се появява характера. Ако за нас има отношение какъв е нашият характер, да знаем, че ние надграждаме над темперамента. Което означава, че за да имаме един уравновесен характер, каквото и да означава това, ние задължително трябва да работим върху темперамента си. Да развиваме онези черти, които ще направят нашия характер полезен и ефективен, и да овладяваме онези черти, които действат деструктивно върху нашия характер. Напоследък понятието социални роли е много популярно. С какво го свързвате между другото? Да видим дали мислим едно и също. Да.
надолу, искам да видим как е структурирана с цялата условност личността. Надолу е темперамента. И това е нещо, което ние придобиваме. Психиката ни функционира, тя е с определен потенциал. Разбира се, тя е гъвкава и можем да работим върху нея, но тя е такава, каквато е. Отгоре започваме да надграждаме характера с неговите черти, с неговите особености. По-горе обаче, характерът ни, той не е нещо самоцелно. Тоест, ние не си казваме, сега трябва да направим характер и веднага ми задава въпроса, защо? Що ти е характер? Ами за да имам характер. Нали? Не е заради това. За да може този характер да се впише в обществото, той да бъде полезен както на мен самия, в общуването с хората и в полезността за хората, така и с другите. И когато ние развием характера, ние откриваме нашите социални роли. Ролите в обществото ни. И в зависимост от това какъв темперамент сме, как сме надградили над него и развили характер, ние можем да заемем определено място в обществото. Вижте, темпераментът е пряко свързан. Над социалните роли се появяват ценности. Това е нещо, което непрекъснато ние развиваме, осмисляме. Ето тук обаче се появява нещо високо, което са така наречените екзистенциални преживявания или това, което ние преживяваме в различни екстремни ситуации и които често пъти преживявания променят живота ни. Всеки един от вас има такива преживявания, които те карат да погледнеш назад и да се върнеш надолу, да осмислиш ценностите, да видиш къде стоиш в обществото и да се зададеш въпроса какъв ми е характера, за да мога да променя нещо. И ето тук, най-отгоре, в йерархията стои личността. Това е един опит да се структурира и да видим как тя е изградена. Днес се намираме тук. Говорим ли за темперамента, ние не казваме всичко всъщност. Бихме могли да говорим за характера и да видим каква е връзката с темперамента. Бихме могли да видим какви са социалните роли. Бихме могли да се зададем въпроса какви са нашите ценности и какви екзистенциални преживявания обославят живота ни. Но сега сме тук. И така имаме усещане, да кажем, за завършеност. Приключвам. Сега е времето, в което можем да зададем въпроси. И надявам се заедно да отговорим на въпроса какви са полезните неща на различните темпераменти. Защо е необходимо да има човек, който е сангвиник, който е холерик, който е меланхолик и който е... Какво пропускам?